първи? Джартата ли е? Аз, така точно дисквалифицирам. Първият, това е един, няма ще е за хора. Да. Вари долу в дупката. Дупката варим направи някаква снимка. Гледай, гледай. Клип ли прави? Това е мръсна курва, няма му даде. Джартов е номер 1. Той сече, бе, той сече тук курвата дърта. Ама той е да ме моят на курва. Това е някакъв подводна. Да, ама сега... Борбата е жестока. 15 кг мръвки първо място. Той е втората, той е зяпече. Сега ще им покажа колко виколки им остават. Ей, толкова! Борбата е жестока. Ето виколките. Сега ще им покажа, показва им 5. Така, сега ще бъде показва. Джартов убедително води. Нещо се забавиха в гората, пристигат.